Здравейте отново! Защо е толкова важно да медитираме? Медитацията поне 11 минутки на ден релаксира ума ви. Няма да бъдете нервен, няма да се ядосвате, няма да реагирате на това, което се случва около вас. Ще знаете силата си и ще използвате сърцето си, когато трябва да вземете решение и когато трябва да обясните на някои хора не много приятни неща, които на вас не ви е приятно. Както всеки човек взима душ поне веднъж в седмицата, поне сутринта, като се изкъпете, за да имате едно чисто, приятно миришещо тяло, да ви е хубаво, да знаете как се чувствате, като вземете душ, като вземете ванна, като се изкъпете. По същия начин медитацията е като един духовен душ за вашето съзнание, за вашият мозък, който понякога може да ви разболее. Колкото повече мисли има в главата ви, толкова по-натоварен ви става мозъка и толкова по-реактивен. Започвате да реагирате на това какво другите направили, какво ви казали и забравяте, че вие имате свободната воля във всеки един момент да кажете това, което на вас ви е в сърцето и да го кажете по възможно най-милосърдния начин, без да наранявате другите. Това, че другите се държат грубо с вас, че са негативни, това е техният избор. Вашата свободна воля, вашият избор е да знаете силата си и да знаете, че вие сте човешко същество, което е всъщност идвало известите в космоса, което е всъщност духовно същество и има човешко изживяване тук на Земята. Това означава, че вие имате отворено сърце и вместо да се карате, разправяте, скандали и така нататък, вие можете да използвате свободната си воля, за да бъдете позитивен и за да помагате на другите. Когато вие помагате на другите, Вселената ви помага на вас също. Ангелите, архангелите, които винаги са с всички, с всеки един от нас, те помагат. Защо е толкова важно да бъдем позитивни? Сигурно всички сте чували за думата аура. Аурата е всъщност електромагнитният щит около тялото ни. Аура има и всеки други, всяка сграда. Например, духовни места, храмове, където се медитира, имат много силна, много здрава, много светеща слънчева аура, както и духовните, щастливите хора, те имат много хубава, голяма и светла аура. Колкото по-голяма е аурата ви, толкова по-щастлив е живота ви, толкова по-перфектно е здравето ви, тъй като всички физически заболявания, преди да се проявят вътре в тялото ви, те всъщност се проектират върху аурата ви. Тоест, когато имате слаба аура, негативната енергия на другите хора, негативните мисли на другите хора преминава като с нож през аурата ви и ви наранява. Веднъж като се запечати в аурата, това усещане, тези чувства, негативни емоции се отразяват и в физическото тяло. Колкото повече медитирате, толкова по-позитивен ставате. Колкото по-позитивен сте вие, имате толкова по-хубави мисли. Вие започвате да се концентрирате на това, което искате. Да обръщате внимание на дребните неща, на дразгите, на гадното, на неприятностите. Колкото повече вие вдигате духа си, ставате по-позитивен, вътре мислите, те отиват в така наречената arc line. Arc line е тук от началото на едното ухо до другото. Така. Това е така нареченото хало, което го виждате, ореола, което го виждате изрисувано на снимките на много от светците. Значи, хубави мисли, позитивни мисли, къде отиват? Отиват в така нареченото ореол, в така наречената arc line и от тук, от arc line започва да вибрира в аурата. Значи, ако вибрирам да съм щастлива, да съм здрава, да ме обичат хората, да съм успешна в това, което правя, да докосна повече живота, да променя хората към по-добро, аз започвам като магнит да привличам точно такива хора, които мислят по същия начин. Значи, позитивните мисли в главата отиват в тялото ви. Вие ще имате много чисто, много здраво, много силно тяло, отиват в аурата ви. Тази аура като магнит ще привлича по същия начин енергия, която вибрира с вашата вибрация. Аурата има цвят, има дори мирис
Има дори звук, който можете да чуете. Така че тези позитивни мисли, които слагате вътре в вашето съзнание, веднъж като отидат в аурата ви, те започват да привличат хубави хора, добри приятели, колеги, с които да продължавате да работите на пътя, за който сте си избрали. Не случайно служителите на светлината имат много големи аури и привличат много хора около тях. Не е случайно духовни учители от цял свят, като отидат да изнасят лекции, те събират по хиляди. Например, ще ви дам за пример Далай Лама, като беше тук в Лос-Анджелес. Аз ходих на лекцията му. Имаше 10 000 човека в залата. Един човек с една единствена аура, той, значи в момента, в който влезе в залата, значи тези отделни аури, които всички ние имахме, в момента, в който той като влезе вътре в залата, ние станахме една голяма, силна, чиста аура, вибрираща любов. Значи това какво ви говори? Това е този човек, който вибрира положителна, молитвена, променяща, лекуваща енергия, която променя съдбата на всички. Вие можете да го направите също. Започнете с мънички крачки всеки ден. А си слагате хубави мисли, започнете да мечтаете повече. Научете се да се фокусирате на това, което искате, вместо да се притеснявате за това, че нямате нещо. Толкова много го искате и го нямате. Никога не се притеснявайте за пари. Поискайте от Вселената и ще ви се даде. Никога не се притеснявайте за любов, защото когато вашето сърце вибрира любов, това е което получавате. Много е важно да останете позитивен и защото енергиите се привличат, еднаква енергия привличат тази, която вибрира с неговата. Колкото вие сте позитивен и духовен и отворен, толкова повече отворени и позитивни хора вие започвате да привличате към вас. Колкото повече медитирате и също ако се обличате в бяло, не случайно лечители, учители, не случайно древните хора, които са преподавали духовни знания, се носят бели дрехи. Ами белият цвят просто измива негативната енергия, оголемява поне 2 пъти аурата ви и също така белият цвят вибрира всички други цветове в спектъра. Така че когато имате тази силна аура, здрава, хубава, чиста, вие привличате хубави и позитивни изживявания в живота. Нека да опитаме. Нека да започнем сега, в този момент. Каква е мечтата ви? Какво искате от живота? Как искате ангелите да ви помогнат? Архангелите? Поискайте и ще ви се даде. Похлопайте и ще ви се отвори. Вие имате свободната воля. Използвайте я за хубави неща. Оставете ангелите и архангелите и Господ също да ви помогнат. Аз знам, че можете да го направите. Вярвам във вас и много ви обичам. Благодаря ви, че ви има.